нещо. Да. Според вас какво е истинската любов? Тя не може да се каже, тя се показва. Значи това е първият отговор, който днес случва, че трябва да се покаже любовта, не да се каже. Изживявала ли си истинската любов? Да, към мама. А имаш ли си приятел? Как се запознахте? Би ли казала? Аз го познавам от малка и бяхме най-добри приятели, обаче така се Охо. Това е прекрасно. Да. Разбирате се прекрасно, надявам се. Да. И какво е важно за една връзка? Си има доверие. Кой направи първата крачка? Той винаги мъжете правят първата крачка. Не винаги има. Това е отделен въпрос. А ти ще ми кажеш кого си купил този подарък? За моите приятели. И ще ми кажеш ли как се запозна с нея? Ами една обща приятелка ни запозна. Изпърчат, изкри, една любов. Да, общо взето нещо такова си беше. Може ли само да кажа какво хубаво момиче си тел? Виж колко е сладко. Да. Пожелавам ви да сте така влюбени и само много смех и много любов. Ви по една отстъпчица. Нашият магазин и приятел Свети Валентин.